И сега виждате возене в количка. Видео, возене в количка. Бягай, тегле. Айде. Защо къв е дебел, то направо не мога да повярвам. Прилича набъчва семе, плешка и така нататък. Пламен дебелия свиневъда, развъдника на фашки и така нататък. Гледате в момента как са вози напредна. Вижте колко е доволно детечка, колко много иска да бъде воден. Сега снимай как изкърти колелото. Снимай колелото изкърчен, не мога да повярвам. Падат на земя. Много възбуда, много чудо. Да продължим нататък. Това е моето реален шоу. Новото. Така нататък. Следваме. Тук е реално само. Интервюраме Пламен, който се е возил за първи път като количката. Пламен, ще кажеш как мина. Яла, кажи като не възможно да количката как мина. Добре стана. Кажа, че е много добре. Ще мога долу. Айде, това ли беше? Някой ще се вози ли друг? Аз искам, а някой да... Аре, аз ще се бутам. Айде. Втори го. Сега ще видим какво е. Кажи как минам пред камерата. Беше супер! Супер беше. Много готино. Давай. Какъв е? Как беше сега? Кажи, как беше? Това такова изживяване в края на живота и да свършвам не мога. Много беше хубаво, много се скефа, аз си лично така. Ще интервюраме Отвътре ми дойде. един от бутащите. Да, добър вечер. Добър вечер. Кой иска да каже добър вечер на вас, драги зрители пред телевизионните екрани. И така. Какво мислите за царевицата на помогете? О, Боже мой, тази царевица. Какво да кажа, просто не знам. Много съм развълнуван. И аз съм таланта на България. Да живее Румъния! Айде сега толкова.